Сребърна! Днеска я ни го няма и аз ще проведа клипа. Така, това е играта Родео Сапедо! Ха-ха, изиграх ли ви бе? Не, аз съм си тук и съм... благодаря! И съм жив и здрав! И жив, и още жив, и много здрав! И реших да направя едно клипче на тази заребяваща много странна игра, където имаме жираф и енелота, и аз пък енелота. Имаме зебри на много странни раета. Имаме дяволи, бизони. Имаме кралици, някакви си... И най-странното, което имаме е... Скелефант! Спечелих го допреди малко, но... Но не бях включил мобизина. И бях саднато прецакан. И така, сега ще ви покажа с една дума какво представлява играта. Вие се пускате в началото с нещо си и трябва с вашето ласо и мои слоновете чупят всичко. И като излезе такава червена удивителна, излез бе. Ох, явно сега няма да излезе. Взимаме пилето! И се премятаме тук. Ей, стървах ново пиле! Не! Ама ще взема жирафа. Ох, айди, закуцахме. Куцук, куцук. О! Мамут! О, това е Тутифонт. Това е мамут с свирки. Дай! Ама той ме заобича. Ама аз не усетих. Ама, защо ме удари в скалата, бе? О, не, шибанира. И както виждате, хора, можем сега да съберем двата слона и да правят с една дума брит. Добре, сега ще разберем. Не знам кога ще разберем, след колко време ще ми е готово бебето слонче. Но през това време да ги мачкаме те с малко. Скачаме. Както виждате, реално са, искам удивително. Има животни, които като им излезе удивително, и те правят нещо. Поудяват така. И тъй като поудеят някой, са по-трудно се контролират. Ай, ай, ай. Виждате, то подскача наляво надясно. Нататък подскача и бе. Ай, вижте! Дяволче. Но не взимаме слона. Дай! И се прехвърляме. По принцип е добре да се прехвърляте, възможно най-много. Ох. И виждате, че ласото ви става по-малко. По-малко. И тя кути ги убирайте. Сега, нека вземем тази патка да полетим. Е! Ох! Това му щупих гракляна. Така, имаме сега някаква си зебра грозна пак. Хвани се за тази. Добре. Хвана се, на нея се удари в дърво. Шибани реко. А, успявам. Аха. Yes. Така. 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 Добре. Не, добре. Не. О, жив съм бе. Така. Штрауса. Уе. Ела тука, бебе. Любов. Айди. Не, не искам.
Napred, zebra. Taš, taš. Ne, čak da vzemo slona. Вижте малкото ми! Вижте малкото дребно... Абе, малкото дребно такова бе. Малкото дребно лапенце. Дай! Умрете бе! Защо ми го причинява живота? Няма ли някакъв на някоя нов скин? Освен на тия патки. Айде, бягай. Аха, Паунчо, как си? Хващай лъва. Хващай слона. Ох, и как стана този номер, ако не е тайната? О, преметнахме се. Е, не го буснах ли? Аха, водно такова. А, второ водно такова. А, трето пак такова. А, четвърто пак такова. Петото. Добре. А то може и да е станало и шестото. Какво петото викам? Аз отде да знам, да ги броях. Не, скачай. Хващай. Ох, ох, ох. Тя зебри умреха. А, вземи го това. Куфърчето. И аз пък куфърч. Абе, напоследък много ги дрънкам. Хвани го бе, хвани го бе. А, джелефант. Или как се казва тос? Не, стой, мирно. Така, добре, добре, опитуми си го, опитуми го, опитуми го, нали? Yes, джелефант! А, вижте го, това е сандвич, това е сандвич! Е, няма го хвана в хубав кадър, бе. Вижте го! Къв як! Ей, тъй ще го снимам. А, какво? Кускус? Добре, да се казваш кускус. Умрях. Не, кускус! А, хора, вижте го как тича! Вижте го какъв як! Сега, отиваме. Покажи се! Един! Един! Два! Ето го! Разкарайте се, искам да се го видя, той е моят джелефант. Той е сандвич, не е ли як? Погледнете го. Вижте го вътре. Това е сандвич и вътре е пълен с желе. Ама не тос, джелефант. Сега колко пари ще ми дадат? 21 пари ще ми дадат. Защо взех цял ден? Чай сега. Сега трябва да спечеля... Имам 6 часа, трябва да спечеля тая патка и това. За да мога да получа тоя шишлю. Затова захващаме се за работа и да видим какво може да спечелим. Какъв по-скоро може да спечелим? Някакъв як, някакъв нов, някакъв утра дупър, супер. Искам бебе на това. На сандвича. Искам да си имам бебе сандвич. Станете ли какво яко? Аз буквално се го представям това бебе как изглежда. Затова. Търсим някъде отгоре на някой слон, ама трябва да е слон сандвич. Трябва да изпише не такъв слон. Това е таратора за мен.
sam izpustila. Torej, opit. Pa ka? Evo, tuk ti. Princesa, štrasumini ili si... Kva si mi... Ама то не се видя тук, амак! Пак. И така, хора, започваме. От днес нататък ще яздя само този як сандвич. Погледнете го. А, той пук... Айди, изхвърли, ма. Ама аз се хванах за буфало. Сега хващаме тебе! Трас, трас, трас. Толкова неща помитам, че на... И имам чувството направо, че екрана ми се тресе. А, кутията! Една педя ми оставаш. Един косъм! Ох! Заболя ме. Ох, помислях, че умрях. Ай, сега това почва да подскача. Я не дай подскачай. Язве, хванахте. Атака сега, мачкай всичко. О-о, ай сега ме хвърли. Но имам още един живот. Трас. Трас, трас, трас. Аха, хванах зеброто. Искам тоз. Сега искам зеброто. Сега искам щрауса. Сега зеброто. Сега буфалото. Сега не искам никой. Сега искам... Буфалото! Ама исках да го хвана... Не. И така, хора, завръщаме се към нашия любим кораб и нашия дом. И смятам да апгрейднеме жирафите ли? Или зебрите? 6 оценки ще ми да... Тук ще ми да... Абе, аз предпочитам зебрите за това, така че... Буф! И супер, имаме се зебри на левел 6. А, някой си изпуснал паричката. Аха, взех ти парата. Вижте го, той пи вода, чакайте. Вижте, с хубота си сърба вода. Или се храни с нещо. Вижте го, бе, так, так, так. Ако ви харесва този слон, господин Кускус, не леди нещо си, ако ви харесва господин Кускус, искам да оставите един лайк, да се абонирате за мен, ако още някой от вас не го е направил. И ще се видим следващия път. Бай-бай!